Намираме се в кабинета на кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Стара Загора беше избрана за най-добрия град за живеене за миналата година. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Господин Тодоров, Стара Загора беше домакин на един много интересен матч на Звездите, отбора на Звездите срещу отбора на Стоичков. Все още има отзвуци за този матч. Разкажете така от кухнята подробности около организацията на тези големи звезди, които пристигнаха във вашия град. Първо искам да благодаря на Христо Стоичков за това, което направихме заедно в града, защото еуфорията наистина беше голяма. Хората от Стара Загора имат нужда да виждат такива звезди, имат нужда въобще от такива събития и се вижда, че освен София, където има много фенове на футбола, и в останалите градове също има много публика, която е жадна за футболни емоции. Така че аз разчитам от тук да се предаде и към футболния съюз всичко това и да направим така, че националният отбор да играе на различни терени, освен Софийския, което би било много интересно, защото да, на дербита, каквито са с Швеция, например, когато имаше доста зрители в София, с Франция, със сигурност там ще има много зрители. Но, например, националния отбор, когато играе с по-малки отбори и няма толкова интерес в столицата, спокойно един матч може да се направи в Стара Загора, за да може да е пълен стадиона, да подкрепим нашите национали, а и хората от другите градове също заслужават да гледат такъв тип футбол. Затова аз се радвам, че направихме едно такова спортно събитие, за да покажем, че има възможност да организираме едни такива мащаби, всякакво мероприятие, както направихме по-рано Балканиада по лека атлетика, турнир Самарско знаме, европейско по лека атлетика също направихме и, знаете, европейско за юноши до 17 години, което беше Стара Загора. Те става Загора, като спортен град. Спортен град, действително. Кажете, кой беше най-любопитното от визитата на тези футболисти, които са световна класа в България? Най-любопитното беше взаимоотношенията между тях, приятелството, което стои в основата на всичко. Аз се радвам, че след толкова години всички са заедно, приятели са, няма между тях интриги, проблеми. И това е най-радващо в днешно време, защото виждате повечето хора в какви отношения са помежду си. А виждаме обаче нещо интересно, което се случи на този матч. След дългата вражда Лечков-Бербатов, изведнъж Лечков му подаде гол в пас на Бербатов, след това се зарадваха. Как си обяснявате този обрат, който се случи в техните отношения? Аз смятам, че това е пътя. Българите вярвам, че сме по-чепати като характери и винаги сме повече индивидуалисти, но мисля, че се вижда, че когато играем отборно, нещата се получават. Паса на Лечков беше брилянтен, завършика на Бербатов също, така че всеки един от тях има своето място и те трябва да бъдат един оркестър, който да работят за благото на футбола. Така че аз мисля, че трябва да се дава добър пример. Не само в футбола, в политиката, въобще в живота. Може да спорим, може да имаме различни мнения, но трябва да се уважаваме. Възможно ли е така, както Бербатов и Лечков заровиха тумахавките, това да се случи между Бойко Борисов и Корнелия Нинова? Аз мисля, че за когато е за доброто и когато трябва да се вземат важни за страната решения, това нещо трябва да се случва. Защото лични отношения не трябва да има в това. Политиката в крайна сметка си е професия. И двамата са професионални политици. И мисля, че тук няма място нито за вкарване на различни отношения в пленарната зала било или пък пред медиите. Просто трябва да се търсят допирни точки. Без значение дали се отнася за ГЕРБ или за БСП, или за която и да е друга партия. Достатъчно. Нека да гледаме кое повече ни обединява. Достатъчно обединен ли е парламента, като виждаме скандалите, които често го съпътстват? Не е обединен и там е проблема. Аз мисля, че отдавна трябваше да има една доктрина, около която да се обединят повечето партии и която да се изпълнява дълги години напред. Това са основните насоки в енергетика, здравеопазване, образование и не през няколко години да се променя посоката на движение, а действително да се седне, да се определят основните точки и да се върви по тях. И тогава мисля, че и самите
те в личностно отношение ще бъдат много по-удовлетворени. Обръща ли достатъчно внимание изпълнителната власт на местната власт и каква е координацията ви заедно с правителството? Аз съм благодарен на премиера, защото с него аз работя отлично и самия той е винаги заинтересован от това какво се случва в местната власт. Знаете, че той е бил и кмет на София, така че познава добре проблемите на местната власт и аз мисля, че не е имал толкова активен премиер въобще в взаимоотношенията си с хората и той е склонен да контактува дори понякога и с кметовете на най-малките общини, за да решава техните проблеми. Така че виждам огромните усилия, които полага и се надявам, че това ще продължи, защото знам, че е много уморително за него да го прави всичко. Вие сте активен политик, следите политическите процеси, виждате какво става и в международен план. На този фон достатъчно стабилно ли е правителството и смятате, че то ще изкара до край своя мандат? Аз мисля, че ще изкара мандата си. Правителството е стабилно. Виждате, че то не е съставено на принципа на любовта, защото като в политиката не трябва да се обичат или пък непременно да съвпадат винаги мненията на коалиционните партньори, но те трябва да имат обща посока, която да следват и накрая да я реализират. Така че аз мисля, че правителството е стабилно, а и още повече, като гледам вече нивото в международен план и как се сипят заплахи по Твитър от страна на Тръмп и Ким Чен Ун, мисля, че българската политика стои така доста по-разумно и по-правилно, отколкото всичко това, което в момента се случва.